До вечера сме на парти и въпросът е какво да облечем. Аз със сигурно съм с черни кръвоточи. Ти добре ли си? Това е хаус парти, там е супер жега. Емка, гледай си розовите бантовки и тогава се гледай в моите черни бутуши. Много добре ми отиват на розовата рокля. Розовата шаферска рокля. Моето кремово е доста по-добро от твоето убито черно. Еми, не отиваме на сватба. А ти какво ще избереш? Такси викнем? Да, според. Линии изразява. Само трудно. На мен течен карамел ми хареса повече. Аз съм за хрупкавата част. И тя е доста готина. Никакво значение няма. Хрупкавата или течния карамел. Важно да ви издаваш почивки. Да.